Колеги, днешни, благодаря ви, че дойдохте на поредното събитие на Българската джава юзер група. Още по-голямо благодаря на REWE Digital за това, че осигуриха както терен тук за провеждане на събитието, така и Октоберфест от татък, който гледам, че вече сте започнали да се възползвате. И също голямо благодаря на Виктор, който за първи път ще говори пред нашото комьюнити и който ще говори на една много хайп тема, която е хайп от доста време, продължава си хайп, и тя е Kotlin. И за да се продаде на нас Java Developer, ти е кръстил Kotlin for Java Developer. Беше пред Golang User Group, сигурно ще да бъде Kotlin for Golang Developer. Не, не ми издавай тайните. Но тя няма смисъл да ги таргите, ще се продължи. Добре, супер. Заповядай. Много благодаря за представянето. Здравейте, колеги. Казвам колеги, защото аз също съм по професия Java Developer, backend Java Developer даже. Но в свободното си време много обичам да използвам Kotlin. Това правя в последните 2 години. Затова съм ви приготвил днес и една презентация, именно от гледната точка на Java Developer, какъвто съм аз, в това какво е Kotlin. За днес ще си говорим, след като се представя, какво всъщност е Kotlin. Ще ви разкажа малко за историята на езика и как стига до днес и това, което е днес, и посоката, по която е поел. След това ще има най-страшната част, в която ще пише малко код на живо и със сигурност всичко ще се щупи. И след това, ако наистина всичко е много зле, ще си говорим за Real World Use Cases, къде как се използва Kotlin в света. Всъщност много интересно нещо е, че в четвъртък, когато ви дойдох да разгледам тук залата, се запознах с Лучо от REWE Digital и те споменаха, че също използват в момента Kotlin активно на продъкшн. Ще ги попитаме и тях какъв е техният опит с това. Аз си казвам Clean Timer, понеже имам тенденцията да говоря бавно. Кой съм аз? Аз съм Виктор. Поздравейте. Първият ми опит. Започна 2010 година, когато бях PHP стажант в Orbitel. След което имах малко отклонение, като прекарах няколко години, играйки покер професионално и League of Legends. Някой играе League of Legends? Може да гледам Гурова, за момента има много интересни игри. Като реално опитът ми е основно в backend development на Java, като най-много години съм прекарал в Paysafe и в момента се подвизавам в Falcon.io, отново като backend developer. Реално Kotlin започнах да използвам в началото на 2017-та. Даже за тази презентация си гледах старите репота, нали, да видя какъв грозен код съм писал. И всъщност едно от първите неща, които правихме, беше хакатон в Paysafe, където направихме, сега ще кажете IoT, Internet of Things, не, нашето беше Internet of Toilets. Това беше дистрибутирана мрежа, която показва, която лепна е свободна. Аз като добър проект не можахме да вземем фъндинг от менеджерите. А защо 9000? Всъщност имахме един прост човек в екипа, който сложи доста хайп в презентацията и името беше 9000, за да може хора да питат. Създадох и началото на миналата година едно Android приложение, което публикувах в App Store, с цел да се научи как се пише Kotlin и го използвам на събития в Gplay, което е едно от хобитата ми, да коментирам компютърни игри, като вече не мога да играя, нали? Дърт човек съм тук, нямам време. Прави си правописната грешка. Андро... Гипали. Гипали. Гипали? Това е диското Google Play. Gplay, Gipali. Следващата презентация ще гледам, даже слайдовете мога да го правим сега. И последният проект, който използвам, той е само за мен, така че не съм го споделил света. Но от година и половина не е крашвал на продъкшън и ми агрегира всички пари, които харчат и ми казва едно дашборче, къде си харча парите. В момента е интегриран с Raiffeisen Bank. Май да не го докопа жената само. О. То не крашва, защото не харча. Всъщност, когато на последния ми работен ден в Paysafe, колегите така ме бяха запомнили с Kotlin, че ми направиха един колаж и ми го подариха, даже рамкиран, мога да го покажа после, взял съм го.
че това е Саймон Синек принципно. Лепнаха ми главата отгоре. Дали, това е менеджерски колаж, така че няма да ви занимавам с него. Колкото повече Kotlin, толкова повече пари. Графика за менеджери, може да преизползвате. И това до сега седя на екрана, но започваме в момента Kotlin User група. Използваме много смело Bulgarian Kotlin User Group името, понеже няма друга. За сега сме в София, реално. И от до година ще имаме наши си митъпи също. За сега просто се възползваме от митъпите на тези митъпи. Да, какво е Kotlin? Зависимо с колко география сте учили, има един остров до Санкт-Петербург, който се казва Kotlin. Той не е толкова интересен, но все пак, нали, Java, остров, Kotlin, остров, трябва паралел. Реално Kotlin е език, който първоначално се създава от JetBrains. За първи път го обявява 2011 година, но всъщност започва 2010 година разработката му. И това е open source език, който е естетично типизиран, подобно на Java, и се съпортва от Kotlin фундацията. Тоест вече не е собственост на JetBrains, а има фундация, open source фундация, която се грижи за неговото развитие. Той е прагматичен език, който това е всъщност причината, която мен ме спечели, че повечето неща, които езикът таргетира, са с девелоперите in mind. Тоест, идеята е да бъде удобен за използване от девелопер. Това е главната му и най- за мен важна цел, която до голяма степен са постигнали в мой поглед. Kotlin се компилира до Java bytecode, което му позволява да бъде използван заедно с Java. Освен това, може да бъде компилиран и до JavaScript и Native, като JavaScript и Java-та са стабилни, Native все още е в бета. И покрай тях има Kotlin мултиплатформени проекти, т.е. възможността да бъде споделен код между тези три платформи. Казвам три, Native-ът е всичко Native, така че дали ще бъде ARM или Intel-ски процесор, или Linux или Windows, или броим го за Kotlin Native. И затова се още експериментален. И главната причина, поради която бих искал да ви продам Kotlin днес, е, че всъщност е много удобно да се използва Kotlin в Kotlin, съществуващ Java код, и обратното в Java да се използва нов Kotlin код, който е написан. Като даже специално за демото съм ви приготвил най-лошите възможни примери, т.е. там, където е най-страшно, за да може да ви оплаша веднъж тези, които продължат натам, да видят, че другото е полезно. Малко история на езика. Както споменах по-рано, през юли 2011 година, това е през юли 2011 година за първи път светът научава за Kotlin. Това е в Kotlin блога, където Димитрий Джемеров споменава за това, че езикът от една година вече се създава. Всъщност, какво трябва да се случи, за да реши една компания да прави език? Нали? Всеки ден седим, програмираме на работа, и си мислим за това, абе, това проблем тук е много трудно да се решава на този език, сега ще напишем нов език и всички проблеми ще бъдат решени. Всеки ден го решава. Но реално тяхната причина е малко по-прагматична. Всъщност компанията JetBrains, всъщност колко от вас ползват IntelliJ за IDE? Вие сте джавари тук, гора от ръце. Всички по JetBrains, IntelliJ. Реално продуктът, който компанията продава, е изцяло написан на Java, даже Swing ползват. JavaFX Swing, няма да се борим, на Swing и техното приложение. И годината 2010-та, може някой по-така сериозен стар джавар да ме поправи, но мисля, че Java 1.6 е в този момент последната Java. Да. И реално Java 1.6 не е най-приятната Java на света. Аз спомням, че малко по-рано беше момент, в който учих Java Web технологии в университета и реших, че този език никога няма да пише на него. Това е най-ужасният език на света. Всичко е само XML и никакъв код не се пише. Али, за голяма радост, Java 8 дойде, Spring Boot се появи, модерните микронавтици, които не съм по-лъс появих също, и вече е доста по-приятно място. И всъщност обичам да пиша Java, така че да не останете с грешно впечатление. Но това е прагматичната причина, която са взели, понеже техният продукт се пише изцяло на Java. Т.е. трябва да има технология, която може да се пише, да е модерна, да е удобна за програмиста, който я пише, и в същото време да може да работи заедно с съществуващия тогава Java 1.6 bytecode. Както обещават, 2012 година при първият по-сериозен бета релиз, open source целият проект в Apache 2 лиценз. И 2016-та, тук вече доста време минава с цел стабилизиране, но излиза Kotlin 1.0. Kotlin 1.0
това е основна версия, в която стандартната библиотека гарантират, че няма да бъде променена с много backwards and compatible промени и compile таргетите на Kotlin са JVM и Android, което мистериозно Android света страшно бързо ембрейсва, JVM backend света малко по-бавно. Защо? Ами защото Android света в тази година все още е принуден да съпортва приложения, таргетиращи Java на .6 байткод. Тоест имат същия проблем, който JetBrains са имали 2010 година. И се оказва, че Kotlin е доста приятен за работа спрямо Java 6. Нещо друго, което случва интересно веднага след релиса, е, че Gradle, всъщност тук сега ядем колко от вас ползват Gradle за билд. Gradle, Maven колко ползват, аз другата ръка да имам също степенно ползвам. И двете, добре. Gradle традиционно използва Groovy като скриптов език за билд файловете си. 2016 година обявяват саппорт за KTS. Няма да говорим днес за Kotlin скрипт, но Kotlin, освен че статично типизиран, компилируем език, може да се пише и като скриптове, които обаче имат доста повече type safety от Groovy. И Gradle анонсват, че ще може да се пишат вече Kotlin скриптове за като билд скриптове. В началото тулинга не беше много удобен. Спомням се, че беше ASCII бавно идето, първият път като ги пробвах 2017, но в днешно време е значително по-добре и изглежда, че това е посока, в която са се насочили. 2017 е интересна година за Kotlin, когато излезе 1.1, първият им major релиз, където вече JavaScript е стабилен таргет, т.е. може да се пише Kotlin, който много наподобява начина, по който TypeScript се използва с JavaScript света. Т.е. Kotlin кода минава през Kotlin компилаторът, дава всичките type safety, фичъри на езика, темплейти, дженерици и така нататък. Но всъщност след това стига до JavaScript, който може да работи с останалия JavaScript. И когато искаме да ползваме обратното пък JavaScript в Kotlin света, имаме еквивалента на TypeScript binding. Т.е. може да се направим интерфейс, че така точно ще бъде викан този JavaScript, за да бъде сейф в света на Kotlin. И ще е точно толкова сейф, колкото си го направим, нали той някак да знае. Най-големият пуш обаче за Kotlin, говоряки за Android девелоперите, идва през 2017 година, когато на Google I.O. Google казват или там анонсират First Class Support за Kotlin. В този момент в Android може да се пише Java, това е стандартният език, с който се правят приложения, и C++, който също е съпортван на Android платформата. 2017 година, когато вече така или иначе известен брой хора ползват Kotlin, дали не много голям, но доста кефещ се на това брой хора, Google казват, добре, пишете Kotlin, виждаме, че ви кефи, действайте, ще ви съпортвам. 2018 година, вече наближаваме сегашно време, излиза и последният major release, в момента сме на 1.3.50, ако не се лъжат малките версии, но 3 е нали, главната версия, с едното Java 3, ама Kotlin 3, малко по-модерно. В който главният фичър е стабилен API на Coroutine. Все пак сме в Java user група, така че колко от вас са запознати с Project Loom? L-O-O-M. Окей, ще разкажа значи малко повече. Концепцията на този проект в Java всъщност света има някакви алтернативни проекти, които създават фичъри, които не са готови да бъдат ползвани в езика директно, а по-скоро са експериментални и се пробват, дискутират се API, пробват се от девелопери по света. Концепцията на Project Loom е да се създадат, да създаде non-blocking API, т.е. начин по който да има общо взето нещо като по-малки тредове. В Java света на времето имаме green тредове, може да ползваме Rx, Java за... Green тредове, точно. Моля? VM тредове. VM тредове, да. Това ли е правилният термин? Добре, този термин не го е термин, просто това е идеята. VM тредове, в смисъл нещо, което да не е депендент на операционната система. Да, реално в Java тредовете са матнати едно към едно с тези операционната система. Концепцията е да има възможността да има M към N брой тредове, т.е. повече по-леки тредове. В Kotlin тези повече по-леки тредове се наличат коротини, не е много различно от на горутините. И идеята им е да може да са много ефтини, т.е. да създаваме колкото си искаме on-demand такива тредове, които не са точно тредове. Всъщност една коротина отнема някакво байта в хипа, тя е просто създаването на обече все едно. И дори на моя компютър много просто да се пусне 1 милион такива треда, които да чакат почти безплатно за останалата част от програмата ми. И това е може би главният им selling point. Възможността да се правят IO операции без да се блокира тред. И къде става това всъщност много... Добре, ще разкажа къде става това много интересно.
защото днес няма да имаме време за коротини. Бях предвидил коротин част на демото, но беше час и половина и реших, че искаме да ядем малинички и да пием бира. Затова седме бързо още с историята, да вършим до днешно време. В 2018 година излиза Kotlin фундацията и е тя основана публично, която споменах в началото. Именно вече не е централизиран девелопмента през JetBrains, макар да е open source проект, преди те бяха стюарди на проекта, а е през Kotlin фундацията, които са реално Google, JetBrains и за цвят с някакво американски университета, или по-скоро професори оттам, която реално се грижи за това, когато има backwards incompatible change, как ще се подходи, дали са необходими, да не се правят по възможност, как ще подхожда езика за бъдещото си развитие и те реално държат патента. Т.е. вече патента не е в JetBrains, а е в Kotlin фундацията. И 2019 година, тази, сега, все още сме 2019, освен ако не гледате този запис от GoPro камерата на BG-джуга, Google обявиха много индиректно, че Kotlin вече Android ще се пише на Kotlin. Реално не го казаха с толкова страшни думи, казаха, между другото, че Jetpack приложение, Jetpack, нали така се казваш? Някакъв джейдър? Jetpack. Че новите фичери ще бъдат релисвани първо за Kotlin и излязоха с bold statement-а, че 50% от професионалните Android девелопери вече ползват Kotlin, което да значи това, и че е номер едно от най-бързият, най-бързо растящият език за годината. И това е може би най-големият подем, в който Kotlin започва да се развива, най-вече заради големият прилив на това, че всички туториали в Google станаха с Kotlin варианти, които подразбираме излизат и като цяло Android света продължи да бъде доста ангажиран с Kotlin. Разбира се, аз съм бекендър, така че аз пиша главно Kotlin на бекенда, накарал съм писал малко Android и за мен най-интересното нещо пък беше миналия месец, в който излезе Spring Boot, Spring 5.2. Като в Spring 5.2, принципно в Spring има non-blocking API, който позволява Project Reactor. Не, Project Reactor беше имплементацията, WebFlux беше API, който позволява да се пише non-blocking код в backend приложенията. И в версия 5.2 изкараха First Class Support за коротини, т.е. пълна интеграция, ако се пише проект на Spring Boot и Kotlin с коротините на Kotlin, които позволява да се пише този non-blocking код по много интересен начин. Много ще се радвам да си поговорим след презентацията за коротини повече, защото наистина нямаше начин да вкарам вътре, но пък преди 3 седмици правихме Kotlin Everywhere Event, специално workshop за коротини и има много интересни неща, които могат да се разгледат от парадигмата, която коротините предлагат. Та, говорих си за коротини, които няма да си говорим с тях. Миналата година имаше един от по-популярните сървей за това какъв е стейта на Kotlin и тук може да видите фичерите, които произволна група от хора в интернет са гласували, че са им най-интересни. Разбира се, аз съм подбрал тези, които на мен са ми най-интересни, но тук може да видите и останалите хора какво мислят. На първо място най-желан фичър е null safety. И в демото всъщност ще видим какво значи null safety за Kotlin, как се постига, дали винаги е сейф и какво всъщност може да ни донесе. Друг много интересен фичър са extension функциите, които като цяло са доста приятен фичър, ако не се лъжат откраднат от C-Sharp. Но да, Kotlin като език и като архитекти на Kotlin, те нямат никакъв проблем да взимат най-добрите фичери от другите езици. Но според мен поне това, което правят е, че ги събират в доста кохизив бъндъл. Т.е. не е просто да хвърлят правете каквото си искате, а има някакъв начин по който колаборират заедно тези фичери. Та, вместо просто да ви показвам тези картинки, сега е момента да щупим всичко и да видим дали интелиджен ще крашне, докато презентираме. Така, тук имам някакви коментарчета, които са да не забравя какво искам да говорим. Но започвайки с Kotlin, това е първото нещо, което трябва да направите. И ако свалите IntelliJ, вече може да пишете Kotlin, защото вътре има... понеже така или иначе IntelliJ е писан на Kotlin в днешно време, има някакъв рунтайм, който да подразбираме. Или по-скоро не рунтайм, а компилатор, който е на Kotlin компилатора, който ако нямаме IntelliJ или искаме да ползваме ръчно, или ползваме Eclipse, можем да си добавим като плагин, като Kotlin стария JVM плагин. Това не е чак толкова интересно обаче, нека видим малко повече за езика. В Kotlin функциите са fun, защото са забавни.
И ако искаме да напишем main, както бихме написали в Java, бихме имали public static void main, може би първата голяма разлика, която... Тоест, коя първата голяма разлика, която виждате за този main, от джаварския main? Няма статик. И няма клас. Това са двете най-големи разлики. Точно така. Реално Kotlin позволява функциите да бъдат first class citizens. Т.е. може да имаме функции топ левел, без да са в класове. Нали, те могат да си в класове, да са като Java методи, но могат да бъдат и без класове. И освен това, даже за удобство, ако не ползваме аргументите, може да напишем мейна без аргументи. Няма как да направим демо, без да изпринтим нещо на екрана, нали? Така правя всички демота по филмчетата в YouTube, така съм виждал. Бачка. Добре. Нещо, което в Kotlin се... В Kotlin начина, по който създаваме променливи, имаме... Имаме val и var. Реално една променлива, която сме декорирали с val, е еквивалентна на файл променлива в Java. Ако искам да кажа user group, понеже тази презентация, нали, пред много user group ще я водя и трябва да си абстрахирам кодът по някакъв начин. Изкарваме тук dg group. И начинът, по който сега тази променлива, понеже е val, не мога да я реасайна, т.е. не мога да дам някакъв друг стринг. Нали, създал ли съм val user group с dg group, завинаги ще бъде dg group. Начинът, по който мога да я ползвам обаче от стринга, е нещо, което от доста време чакам Java да се появи, а именно стринг интерполацията. Сигурен съм, че тези, които са чували за Kotlin, са виждали много пъти до сега. Тези, които не са, ще запознаят с нея за първи път тук. User group. Това е начинът, по който можем да използваме променливи в стринг, вместо стандартният, който би бил да ги конкатенираме с плюсче. Къде това е страшно полезно? Ако ползваме някакъв legacy, ако пишем някакъв legacy Java проект, което напълно никога не случва, в който SQL-ите са едни големи стрингове, което също никога не сме виждали, ASCII полезно е да може да се добавяме директно в SQL такъв тип променливи. И още по-ценното е фичър, който нямам търпение да излезе Java 13 за превю фичъра, ама той сигурно в Java 14 чак ще излезе. Излезе. Експериментал. Експериментал излезе. Все още е превю фичър в Java. Нали? Вече го има. Мисля, че в някакъв момент, най-накрая стана 2 години, може да се появи за, нали, production ready, без да е стабилна API. Но в Kotlin вече е истина, дори за Java 1.6 байткод, можем да пишем multi-line стрингове по абсолютно същият начин. А може евентуално да ги принтираме, нали? Да. Това беше малко така... Беше много интересно. Като може и по-интересното нещо е как решават проблема, имайки преди, че пишем в ID, имаме идентация тук, нали, има някакви тапчета. Ако просто напишем така multi-line стрингани, всъщност те ще излязат. И въпросът е как искаме да го форматираме. Вариант едно е, като му кажем trim ident, което ще хване от началото, където сме започнали идентацията и ще изтрия надолу навсякъде. Вторият вариант е с margin, т.е. trim margin, който ни позволява да си напишем ние сами margin, който искаме, къде искаме да бъде. Аз запиша тук много OCD хората къде си да се оплачат веднага. Като този символ, който ползвам, по подразбиране е правна чертичка, но може да бъде подаден като аргумент на trim margin функция. Говорим за функции с дефолтни аргументи. Всъщност в Kotlin може да използваме дефолтни аргументи. Реално, не знам при вас как е, но при мен много често се е случвало да създавам страшно много overload-и, когато искам да имам една и съща функция с някакво съвсем мънички промени, които искам да имам като възможности в нея, или ако искам да добавя нова стойност, без да чупа старите клиенти, искам да добавя overload с дефолтна стойност. В Kotlin нещо, което може да направим, е ако имаме една функция, I have fun arguments, където имаме аргумент, да кажем, на тип string. И този аргумент мога да кажа просто, че е равен на не можа да измисля нещо по-интересно, така че реално сега извикам тази функция
query към тази функция, като не подам никакъв аргумент. Реално ще се извика с този стринг, като разбираме, но разбира се, имам възможността да пратя и някакво по-забавно съобщение. Какво направихме? Ай да видим. Какво е Kotlin Unit? Реално в Kotlin Void всъщност е от тип Unit. Това е клас, все едно. Имаме клас Unit, който е еквивалентен на Void. След малко, че стигнем до санчетата, ще ви покажа най-лошия фичър между интероперабилити в Java и Kotlin. Hold your breath до тогава. Реално какво направиха сега? Ми имам една функция тук. Тази функция никъде не съм казал return type. В Java нещо, което бихме направили, ще е static, void и някакъв метод. В Kotlin обаче декларирането на return type се случва най-накрая и по подразбиране то е unit. Тоест, ако не напишем нищо за return type, то ще бъде все едно void. Няма да връща нищо, но както виждаме, ще върне unit. Няма да е нищо. Ако искам всъщност, т.е. да го използвам по някакъв начин, т.е. принтер да влезе тук, ще кажа принтирай ми стринга и в мейна ще го извикам като I have fun arguments и сега вече ще имаме възможността, без да ретърваме нищо, да използваме щастливата ни функция, която като подадем ей ще бъде щастлива. Ей! Добре! Сега, null safety. Видяхме, че беше най-обичания фичър на Kotlin. Какво означава null safety? В Kotlin типовете данни, т.е. да, типовете данни всъщност нямаме примитивни типове. Ако нямам еквивалента да напиша int, например, ако искам да кажа някаква променлива myInt, от тип int е равен на 15, па места нямаме примитиви. Реално това, което Kotlin използва е еквивалента на integer. Имаме int, което е integer на Java. Като главната разлика е, че ако няма, никъде не използваме това, че на компайлата никъде не използваме това, че е обект този myInt, той всъщност ще бъде компилиран до Java bytecode на int примитивата. Ако използваме това, че е обект, ще бъде компилиран до integer в JVM става специално. Та, имам този int. Сега ако искам някакъв момент, нали аз ще го направя на следващия ред, но в повечето случаи това се случва 15 000 реда и функции навътре в дълбините на програмата ни, да му асайн на null. Или да получа null от някакъв другаде. Първо ще видя две проблема. Проблем номер едно, променливата има тип val. Val променливите не могат да бъдат реасайнат. Добре, показваме втория тип промен. Var. Variable. Variable-ите могат. Обаче пак не ми дава да асайна null. Защо казва, че не мога? Ами защото това е null null type. В Kotlin, всъщност, чували ли сте за концепцията да пилям the only stake? Да. Винаги забравям кой я казваш. Тони Хор. Моля? Тони Хор. Тони Хор. Хор, да, точно така. Създателя на кой са? Хор. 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 Тони. Тони. Точно така. Тони Хор казва, това е billion dollar mistake, защото толкова щети е донесло на индустрията. И това е момента, което сещам, че не съм пуснал скринкаста, нали? Добре. По-добре късно, толкова никога. Да. Нищо не сте видяли. Нищо не сте направили се looking for. Той казва, че това е billion dollar mistake, защото много често се случва концепцията, имаме някаква променлива, която очакваме, че е от тип някакъв обект или string или integer и викаме функция, която е част от този клас. Метод в Java суда. И гърми с null pointer exception. И парадигмата на Kotlin всъщност не е, че null е evil тип. Не е зъл типът null. Т.е. null е полезно да го имаме като нещо съществуващо в езика ни. Проблемът е обаче type системата, която Java използва. Защото ако имаме един обект от тип string, ние не знаем дали той наистина е string или е null. Той може да е и двете. А те не са еднакво значни. Начинът, по който Kotlin решава този проблем, е с nullable types, т.е. всеки един обект, който инициализираме, може да бъде или non-nullable или nullable. Ако има въпросителна, т.е. става nullable и може сега да бъде записано в него или int или null. Това са двете валидни възможности. Но сметка на това, ако искам да използвам някакви негови методи, например myInt, искам да го касна към long, който има
много готини стандартна библиотека функции. И искам да си кастна инта към ок. Обаче, това compile time ще гръмне и ще ми каже, че нямам право на nullable променлива да извикам методите, преди да подсигуря, че тя не е nullable. Първият вариант, с който мога да избегна това, е с голямата секира. Пиша две удивителни. И ако някой ви каже, че който няма double pointer exception, не е така. Има. Това са ще бъде double pointer exception. Реално, в подкаста, където слушахме с който архитект на езика, където го питаха на такъв тип толка, защо е две удивителни? Нямаше ли да е по-лесно да е една? Реално аргументът му да е по-грозно, нали? Да се вкара да не го гледаш толкова, като го видиш да си оправиш кода. Това е един вариант. Double pointer exception. Бум. Даже е Kotlin null pointer exception. Втория вариант е, когато имаме nullable променлива, да я декорираме с, преди самият метод, който искаме да инвокнем, с запросичка. Какво прави това? Ами, ако тази променлива е null, тогава тук ще бъде шорт-съркътната операцията и директно ще бъде върнат null от тази експресия. Тоест, когато се направи нова променлива, another, което ще е, тя ще бъде long. Сега обаче това няма да стане. Защо няма да стане? И защото тази операция тук или ще върне long, или ще върне null. Тоест не ми гарантира, че ще върне long. А за това, ако е декорирам като long въпрос, тогава вече ще имам възможността да направя тази операция. Алтернативно, компилатора на Kotlin е сравнително умен, в смисъл, че ако му кажа, ако my int не е null, в този if блок вече, аз бих могъл да направя да третирам тази променлива, все едно, че никога не е бил. Защото в този блок тя няма да бъде нъл и Kotlin компилаторът ще се сети. Чакай, с добро, с какво написа? Така, за различното. За различното. Това е специален символ. Използвам, това е удивително и равно, т.е. не равно, удивително равно, но аз използвам font ligatures, което някакви такива символи ги модифицира, за да изглеждат по напиващи си. Въпроса не ти трябва вече. Така, точно така. Въпросът вече не ми трябва. Защо не ми трябва? Защото myInt ще бъде smart castнато и IntelliJ ще каже nothing. Не е nothing. Мисъл към int smart castнато, ама добре IntelliJ. А реално тази променлива вече, тя винаги ще бъде тип int. Няма да бъде тип int въпрос. Защото съм сигурен, че този блок не може да бъде null. Добре. Видяхме това. Още нещо интересно, всъщност за тези променливи, с тях най-ново време отделям, но те са най-интересни. Може би това е момента, в който си казвате, аджаба, в Java си имаме optional, нали? Реално това е идеята. Optional of nullable, рапваме си работите, няма да имаме null pointer-и, накарани сме на сила да ги проверяваме дали са празни или не. Каква е разликата между optional в Java и от nullable типовете в type системата на Kotlin? Ами, разликата е covariance. Какво ще рече това? Ако имам моят в Kotlin int въпрос от тип и кажа, искам да имам един number. За системата на Kotlin иерархията int-а наследява number. По същия начин, по който и в Java се случва това. Та, имам един number в клас parent int и му казвам, бе, този number въпросче, искам да вземе референцията към mind. Това е напълно валидно за Kotlin. За сметка на това, ако имах същото нещо, обаче с optional. Имам my optional int, ще използвам optional от Java util, т.е. стандартният, който си имаме от Java. Ето тук викам Java код от Kotlin. И той ще бъде optional в 42. Понякога ще има, понякога няма да има. И сега ако си направя optional от number, това не е валидно. Т.е. нямам право да направя това. Защо нямам право да направя това? И реално number и int са различни типове. Реално optional от тип T в Java типизацията е invariant. Т.е. не може да се възползваме от стандартната структура на класовете, защото optional от int няма нищо общо с optional от number, т.е. не са наследени. Та това е главната разлика между използването на optional и разбира се и синтаксиса, че на Kotlin е въпрос. Ако направиш въпрос, че extend number, да.
простче, екстенд, в Kotlin обаче го пишеме out. Това е друга тема, която изрязах от толка, но споменем много мъничко време за нея. В Java имаме едно правило, което винаги забравям. Effective Java мисля, че го бях кръстили PEX. Producer, Extend, Consumer, Super. Нали? Така, като го кажа някой, веднага става ясно за какво става въпрос. Но този тип проблем в Java се решава с въпрос, че Extend или въпрос, че Super. Като главното нещо, което тестираме с този тип темплейтизация, генерификация. Това, което постигаме, е, че няма никакъв проблем, принципно в променлива, която е от тип number, да сложим по-частен тип, но това няма как Java да го знае по compile time, защото ние няма проблем докато го присвояваме, но ако искаме да записваме други стойности, това ще бъде проблем. И затова ние можем да направим променлива от тип number, да я асайнем нещо по-частно, но не бихме могли в... може би с колекцията, да, стойте така, дръжте си мисълта тук, че покажа също не с колекцията на Kotlin, които също са инвалидни, за разлика от Java колекция. Тоест, ако имахме възможността... Тоест, коварианци. Те са коварианци, точно така. Така, дистрирам всичко. Имаме една колекция, която ще бъде integers, ints. Ще бъде списък от int. И тя е... Сега, няма никакъв проблем да си направя една колекция numbers, която да бъде index. Право. Защо мога да направя това? Ами защото в Kotlin колекциите по презумпция, освен ако не кажем експлицитно, че са mutable, нямат модификаторите за mutability на колекция. Тоест, тази колекция, която е просто лист, имам само get, имам isEmpty, имам length, мога да използвам по някакъв начин елементите и най-важното мога да ги връщам. Нали казахме за Java, producer, extends. Това означава, че аз само в тази колекция ще продуцирам елементи от тип A. Тоест всичките функции, които гледаме. Тук примерно да имаме някой индекса. Да. Функциите, които използвам, get, например, винаги ще връщат A. Това е напълно сейф операция. И тук виждаме някакъв unsafe variance, например, защото това е нещо, което не би трябвало да имаме възможност да правим. Да ги използваме като консумери тези елементи. Тоест да ги използваме в някакви методи тези елементи, защото това не е сейф да бъде да се случва. Така, споделих, че не искам да отделяме много време за това, защото имахме, в принцип имах едни 10 минути за него, много напред на времето. И искам да ви покажа по-интересната част за JavaScript, за мен поне, а именно интероперабилитето между Kotlin и Java. Утрата ще създам един клас от Kotlin, клас Conference, където ще имаме един списък от нас. Само че сме стрингове, ще ми изпраща един клас. И ще имаме една променлива beers left, която е 42. Така, това е един клас за Kotlin. Що не може да е инферно? Пре. От дефолтни аргументи не може да е инферно. Причината не мога да ти кажа каква е. Реално казах, че това е променлива тип int, която подразбиране ще има 142. И на света на Kotlin това разбира се значи, че ако искам да създам един нов клас, в Kotlin нямаме ключова думичка new, пишем директно името на класа и скобичката за инициализация, като имам възможността или да подам само един лист. Е, това ще беше да се случи, ако никой не беше дошъл от вас, така че благодаря ви, че дойдохте. Иначе тя да са много тъжни, да изпиеш 42 бири сам, да се опия. Но понеже вие сте пришли, не е empty list. Но това е начинът, по който мога да го инициализирам или да добавя и стойността на beers left по време на инициализация. Та така бих инициализирал този клас в Kotlin света. В Java света, където вече съм си направил на public static void main check, бих могъл да кажа conference. Ако ползвах малко по-нова Java, щях да имам и var тук, за local type inference, ама мисля, че съм избрал Java 8.
това демо, така че няма да стане. Any conference. И тук сега трябва да си подам аргументите. Да, ще бъде collections list. И няма да имам възможност да се възползвам от дефалтната стойност. Като бих могъл да кажа JVM overloads, ако не се лъжа. Добре, това е вече аз делам така или иначе. Така че сега ще ги извам твърде много и твърде малко. Има начин, по който да се генерират overloads на всичките дефалтни стойности, което в байткода би изглеждало като все едно сме направили всички възможни overloads на всички възможни дефалтни аргументи, като отделен брой аргументи за инициализиране. В случая мога да дефинирам колко ще бъде и по този начин бих имал същият обект в Java. И ако искам да принтирам състоянието на този клас, реално това, което очакваме да се случи, както всички класове в Java, е да получим референцията къде е записан. Една от блогинките на Kotlin, които всъщност вие ползвате ли Lombok във вашето проект? Не. Има доста така раздвоени мнения, някои много мразят, някои много обичат. Реално в Kotlin, поне една от функционалността на Lombok е заменена от котлинските част от езика в data класове. А реално в Kotlin data класът е стандартен клас в Java, който главната му разлика е, че има подразбиране генериран по string, equals, hashcode, copy конструктор и реално val и var в Java света. Val ще бъде поле, което имаме достъп до него с getter, а var е поле, до което ще имаме достъп през getter и през setter. Т.е. ще може да променяме стоимостта. И в Java света този конференс, първо го изпринтим, ще излезе на някакъв то string command, тук избран от по подразбиране от компилатора. И ако искаме да му променим нещо, например, искам да кажа set years left, stop. Някой малко или преди малко били да купува. Това не се стори. Това е начинът, по който бих го използвал. Въпреки, че съм го написал в Kotlin света. Добре. И друго нещо свързано с интероперабилитито вече. Тук идвам в буквално най-страшните възможни части от интероперабилитито, които, както видяхте преди малко, като не ги помня всеки ден, аз не ги помня на Исус. Но всичко останало е доста по-лесно, така че сега ви плаша. След това, като се ползвате, нали, безстрашно интероперабилитито. В Kotlin, както видяхме по-рано, нямаме думичка статик. Т.е. нямаме статични полета. Ако искаме да създадем някакъв статична променлива, например, може да се направим Companion Object. В Kotlin Object е еквивалента на нещо като Singleton, т.е. може да създавам обекти, което е еквивалента на класа на конкретна инстанция. И в него мога да имам поле, например, val dg. Така, това сега трябва да е еквивалент на статична променлива и в Kotlin света мога да го използвам точно така. Мога да кажа conference.conf.name. И това сега ще ми върне стоимостта на този стринг, което е страхотно, нали? Имаме също нещо, което сме свикнали от Java. Обаче, какво става, като отиваме в Java света? В Java света имаме този същия обект conference, т.е. учебен клас. Ако искам да взема същото поле, първо трябва да взема статичния клас вътре, който е companion. И после нямам го дори като поле, трябва да извикам getter-ън. Реално това ще проработи, ще ми свърши същата работа. Мога да го принтирам. Това седите ми гладни лист. Спойте. Но не е много красиво. Начинът, по който можем да оправим това, е, разбира се, с компилаторски анотации. В случая това е за полета се казва JVM Field. И ако покажем на компилатор, че това е поле, което искаме да таргетираме JVM с него, ще ни създаде необходимият Java bytecode, за да бъде репрезентирано като статична променлива. И вече ще може да го викваме като conference.conf.name. И реално това вече ще ни бъде статичната променлива.
JVM static. Това е за методи, това е. Това за методи. JVM field е за полета, а JVM static е абсолютно същото, но ако имам метод, който искам да дефинирам като статичен метод сега в кампейнят. И последното, понеже доста напред на времето, така габърче в интероперабилитето, колко от вас използват, всъщност колко от вас знаят какво е сам? Сам. В контекста на Java. Не много. Добре, значи ще разкажа малко повече за него. Ако кажеш ламда, по-по се разбира, да. Добре, ламди ползвате ли? Добре, много хора ползват ламда. Добре, значи знаете какво е сам, просто не сте видяли терминологията. Правилно, добър път. Реално в Java 8, когато излизат основно ламдите, се появява концепцията за Single Abstract Method. Т.е. създаваме си някакъв интерфейс, например, с един метод и можем директно да пишем ламдата, която се конвертира до този интерфейс. Което е много удобно за писане. Т.е. как би изглеждало, аз тук съм си го документирал за него сам. Извинявай, не просто на интерфейс един метод, може да има повече методи. Но един да не е дефолтен. Може да. Т.е. може да имаш 5 метода, че ти е дефолтни и един, това пак е само. Трябва да има един абстрактен, т.е. един метод, който е виртуален или абстрактен, или както да го наречем, точно. Трябва да е един и по този начин ние можем директно да напишем ламда, чиято имплементация ще бъде имплементацията на този един метод. Примерно в Runable се ползва постоянно. Какво съм направил тук с класчетата си? Имам един интерфейс, който се казва сам. Мога пробваме и теорията, ако имам дефолт string type. Търн. Бай. Бай. Това не е така. Четеш някакъв метод, не знаеш какво ще се върне, ако не гледаш. Добре. Как бихме ползвали този single abstract метод? Ами ще извикаме автостъпана функция, която го приема този интерфейс. Принти екзекютвам сам и му вика този абстрактен случай метод. Ще извикам функцията и ще подам ламдичка, която какво очакваше? Нищо, тя е просто void. Тоест ще изпринти coming from Java. И това е нали, стандартният начин, по който пишем Java 8 код и може да го използваме и като на един ред без в Kotlin, за голяма котлинска радост, имаме възможността, понеже функциите са first class citizens, да подаваме функции като параметри. Так, какво значи това? Вместо да трябва да създам интерфейс, мога да направя една функция wannabe sum, която ще приема един аргумент, който ще кръсти функ, той ще има никакви параметри и ще връща string. Тоест, това ще бъде еквивалента в Java, ако бях направил това да не е което да бъде string. Окей? Това е Java вариант. Един метод, който връща string и се дефинира фанда. В Kotlin това е метод, който не приема никакви аргументи и връща стрик. Това е функция. И мога да изпълните примерно wannabe sum. Wannabe sum executing. И да изпълните каквото се е върнало. Сам. И му казвам това функция. Функ. Функ. Нали в Kotlin бяха функ. Тук малко да бъде и за... В Go бяха функ, така че за... Бота лопата да има. Най-нещо това име не е важно. Сега как бих извикал wannabe sum? Ми трябва да инвълкна тази функция, което принципно инвълкваме функция с скобички. Ламдите в Kotlin директно се пишат в къдрави скобички. И в тях нямам възможността да пиша return, а директно последният аргумент, който е последният statement expression. Последният expression, който дам, ще бъде return стойността на функцията. В случая, ако напиша from Kotlin, това ще бъде еквивалента на return string-ът from Kotlin. Това е много подобно на груби синтаксисът и причината е, че на Kotlin компилаторът му
му е трудно, ако напише return тук, да реши дали искам да върна в ламбдата или искам да върна директно в мейна, което би бил напълно различен behavior, но това е избрано да е забранено. Сега, нещо много интересно обаче от Kotlin ламбдите е, че ако имам само една ламбда, т.е. само една функция, която очаквам като параметър на другата функция, аз мога да изкарам скобичките на ламбдата ми извън invocation, кръглите скобички. Освен, че мога да направя това, ако последната функция, която тук е, последният параметър е функция, ако имам само един параметър, който е функция, аз мога дори да ги изтрия. И това би бил същия еквивалентният запис. И това ще направи същото, което направихме преди малко и в Java. Сега. Кажи го по-силно. Тогава, взете и аз начувам. Че прилича на JavaScript. Ме и то на груби прилича, повече което е по-страшно, но това е друго по-страшно. Да не убия тук някакъв груби фен, ама аз имам малко лош експириенс с него. Сега, как бих могъл да извикам тази функция от Java? Мога да би сам. И по същия начин. Извикам... добре. Първо, важна точка за Kotlin. Дали в Kotlin имаме топ-лева функции? Искам да извикам wannabe сам. Ма няма така. Java няма топ-лева функции. Как се решава този проблем? Ами, когато имаме топ-лева функции в Kotlin, в JVM света, те ще създадат реално клас с името на файла. Тоест, ще имам един клас тук, който се казва main, който ще има залепено KT към него. И реално това ще бъде класът, в който ще живеят моите топ-лева функции, когато искам да ги викам от Java. И те ще бъдат достъпни, се едно статично. Тоест, ако погледнем байткода, което няма да правим, понеже сме напредели много времето, ще видите, че е точно това, статични функции. И сега искам да извикам wannabe сам. Как мога да го извикам? Ами, същият начин. Wannabe сам, една ламбичка, coming from Java. Всичко е страхотно, нали? Никакви проблеми. Даже най-вероятно ще работи. Ако пробваме, може би. Да. Wanna be same. Сам трябва да го кажете. Но извикваме го от Java. Какъв е обаче проблемът с генерирането на само, когато искаме да го използваме в Java света? Проблема идва, ако искаме тази функция да не връща string, а да не връща нищо. Което много често се случва, искаме просто да дадем имплементация, което в Java би било еквивалента на void. В Kotlin обаче void се казва unit. Не мога да направя сигнатура на това, че очаквам функция, която не връща нищо. Трябва да кажа return type задължително. Return type е unit. Ако създам тази функция и си я викам от Kotlin, тук мога да изпринтирам нещо, something, няма никакъв проблем. Това ще гледам Java, да верим? Там ще стигнем след малко. Няма никакъв проблем да си извикам, тя съм се свикнал, защото когато не върна нищо, в Kotlin ще се върне този имейт. Нали, тук принтира функцията, която връща имейт. Но все пак беше инволтната и си изпринти something на този ред. В Java обаче, как може да направим това? Видяхме, че преди малко гръмна. Очакваме, че тази функция няма да върна нищо. Искаме просто да изпринтим на нея coming from Java. Обаче, това няма да компилира. Това няма да компилира, защото не сме върнали този юнит. И това е един така проблем, който няма добро решение. Тоест, живеем с него. Реално, в само еквивалента на сам, който може в Java, всяка една от красивите ни ламбдички, които... Всяка една от красивите ни ламбдички, които тук можеш да ползваме, трябва да връщат накрая. Ако върнеш нъл, ще се оплаче ли компилатор? Добър въпрос, не съм правил. Не, return просто. Не трябва return, защото стои стейк. Return точка за питай. Забравяй върх точка за питай, как се пише. Това е също като... Даже на печата на... Java Lang Void. Както има Java Lang, има и Java Lang Void и нул му единствената стойност. Това е. Трябва да върнем обаче нещо, някак да не върнем. И това е супер грозно, когато си пишем библиотеки, които искаме да са кросплатформени за Kotlin и за Java. Реално няма го този проблем, ако връщат нещо тези функции, но е проблем, ако искаме да имат тази имплементация за JavaScript. Добре.
последното много бързо нещо за делото. В Kotlin има така наречените делегетс, а тук има една функция, която прави нещо много бавно. Което, разбира се, понеже сме на демо, ще трябва цифра. И след това ще принти дан. Ако извикам тази функция, и тя ще връща, но няма принти. Добре, ще принти. Не, трябва да вземем стопинството по някакъв начин. Doing something very slow. Добре. И тук тестово ще написим едно high by. Нали какво очакваме да се случи? Никаква мистика няма. Джавата гръм. Нали не е толкова добър код, като изтрия с кода, пак изчезва и в джавата. Не се запазва за винаги. Да, пишем high, след една секунда пишем by, а тази стойност ще може да изпринти някъде. Това е много бързо. Реално една секунда. Така е, като пине малко бири, вече си кой по-бързо минава. Добре, обаче, нещо друго, което можеш да направим, т.е. то по-интересното е така да пусна, което нали сега пак същия behavior, чакам една секунда, после хай, всичко едно време. Нали, тук чакам първо една секунда и после принт всичко на един път. Нещо, което мога да направя в Kotlin, е вместо директно да изпълня тази функция, да направя нещо, което случва се да ползваме в Java, но просто е чат езика, да го делегирам. Което в моя случай ще използва делегата lazy, by lazy. Това е като by van, само че е по-мързлив. И когато направя този запис, реално функцията, която искам да извикам тук, тя няма да бъде извикана до момента, в който не искам да използвам. Кой е момент, в който искам да използвам? И веднага ще изпринтя хай, понеже не съм я ползвал още, но ако искам да използвам по някакъв начин, тя ще бъде извикана. Добре, тук има още много интересни работи, но вече много напреднахме с времето, така че се връщаме към презентацията. Надявам се да ви било интересно. Това съвсем още малко време е дали от пирите и вурстовете, така че не се притеснявайте. Първото нещо, което искам да направя, както и споменах в началото, четвъртък дойдох да видя залата и се запознах с Лучо от REWE, които споменаха, че от известно време ползват Kotlin. И Лучо е лазам в момент само, тук не те притеснява. Имам няколко въпроса, които искам да задам за това как ползвате Kotlin в фирмата. Добре, дай да го питаме. Обещавам, че няма да са много, много дълги, но първият ми въпрос е накратки може да бъдат, ама как разбрахте за Kotlin? Реално как в REWE разбрахте, че има Kotlin и какво ви потикна да го пробвате? Ами гледай сега, ние сме Kotlin бебета тук. Ти по-скоро ме изглеждаш на Kotlin пубертет. Но ние започнахме с Kotlin, може би малко след Google I.O. конференцията, за която ти спомена през май 2017, когато Google казаха, Kotlin е официално съпортван език за Android и тъй като ние трябваше да пишем някакво ново приложение за Android, решихме да видим какво става и така започва. Добре, имате ли намерение да го използвате все още? Или пробвали сте го? Има ли още, да ще го ползвате ли още и само на Android или на други платформи? Ами, ползвахме на Android и понеже любопитството се засили, решихме да напишем следващия microservice на Spring и на Kotlin, за просто да се поиграем. Така стана. В момента при нас тези решения се взимат вътре в рамките на всеки екип, но поне в нашия екип мислим да продължим напред с Kotlin и Android. А за бекенд сервиси и Kotlin все още не сме решили. Не? Това предстои да... Обмисляте го, но не сте решили. Да. Добре, последното, което ми е интересно е как се прие това в екипа. Реално, вие сте били Java програмисти, предполагам, преди. Да. Бяхме, да. Добре. Как се прие? Еми, честно ти кажа, не болеше. Но... Първи път боли, но след това става по-лесно. И честно казвам, мен ми харесаха много от фичерите, за които ти говори. Това са най-вече null safe, като data класове,
infix нотации, DSL и така нататък, но може би някой друг от екипа да каже, примерно Хари. Не, но усетите е номер едно, да. Това да те предпази да се проверява всеки път лошото по време на компилация, най-хубави фичър, който има. Някой друг? За Android, това, което най-голямото предимство, което намирам спрямо предишните проекти, които бяха на Java и Dagger. Бътърнайфа, да. Е, най-голямото предимство всъщност е Coin и начин на писане на Android с Kotlin с Coin и начин на тестване на Android приложение е просто драматично по-добро. Да, не е Dagger. Малко по-добро, а е драматично по-добро. Да, експериенс с Dagger. Dagger все още не е такова, спохожда в сънищата. Още повръщане. Това очевидно е интересно, аз имам ще разпитам се малко повече. А, не само. Но за да не бавя още много презентацията, ще мина много бързо представащите ми слайдове. А именно някакви use case от реалния свят. Всъщност, 2017 година имах възможността си говоря с един от инженеринг менеджерите в Uber на Амстердамски офис, когато точно бяха предложили да ползват Kotlin и бяха избрали да не го приемат в компанията. Реално причината, която използваха, беше бавни compilation таймове. Тая картинка може после да видите, тя не е толкова интересна, но наистина в там. Има ли някой от Uber всъщност тук? Там мога да ги... Да, реално Uber не ползват Gradle или Maven или стандартен build tool, имат техния си build tool, който няма инкрементално компилиране. И в техния build tool това е било много, така, много е било бавно да се ползва notation processing и да се смешва Kotlin и Java. Да, защото Golang много бързо се компилира, но това е. Да, за това ми беше интересно тук някой да даде малко повече. Но както бе, те бяха избрали, били си избрали да не го използват. Макар че при стандартния тест, който са тествали, освен че се компилира по-бавно, намалил и броят на редове в проекта им с 40%, най-вече заради дата класовете. Но нещо, което е по-интересно мен, тази година всъщност Uber преразгледаха това и мисля, че вече започнаха да го имплементират, поне в публичния пост, който бях споделил, така пишеше, защото вече не съм си говорил с инженеринг менеджери от Uber. Но от 100 мобилни инженери, които са питали, готови ли сте да приемете малко по-бавни билдове, за да пишете на Kotlin вместо Java? 95 са казали, да, правим го. И това ги е накарало да го преразгледат. 5% са били си програмисти. Другия use case е Khan Academy, което реално той не е много известен, но е портал за обучения. Някой от вас чува ли е за него всъщност? Не е много известен. Много е известен. Не, говориш двама човека преди презентацията и никой не го знаеше. И аз не го знам. Бил Гейтс ме дал пари. Добре, Khan Academy, целият бекенд е написан на Python. Написан на Python, те решават, че искат да експериментират с JVM технология, но искат да пробват нещо по-ново, за да забързат кода си, разбира се. И нещо, което постигат с Kotlin, това е сървърното време на най-използвания им endpoint. Те не пренаписват цялата платформа, а само един analytics endpoint, който получава кол всеки път, когато някак кликне нещо по сайта. Нали? Мониторинг, нали? През цялото време, като цъкнете там аксеп без да гледате, това приемате. Но пада им десеторно сървър тайма и до някаква корелация цената на сървърите в AWS, които ползват, минавайки на Kotlin. И аз това го използвам не толкова за пример, че Java ще да направи същото. Реално, ако бяха мили с Java, но нещото е, че като синтаксис и като готовност за адоптване на език, дори Python девелоперите са готови да експериментират с нещо като това. И се е приело доста добре. Реално, защо Kotlin? Free и open source. Може да се смесват Java и Kotlin проекти, както видяхме, с няколко малки или не толкова малки проблеми, но напълно винаги код може да бъде преизползван, просто синтаксиса може да е малко по-странен на едно от двете места. Може да преизползваме Java фреймворци и библиотеки, особено Spring. Много Java фреймворци в момента пушват за Kotlin нативни имплементации, включително Spring, което е поне аз най-много опит имам с него на бекенда. Kotlin е лесен за четене, поне в експериментите ми, когато съм показвал по реквест на собствените ми проекти, на колеги, които са изцяло Java девелопери, с няколко малки въпросчета са имали възможността да ми направят код ревю, което според мен е много добър показател. Идва от индустрията, реално JetBrains са един от основните контрибютъри, но те си тръбват по парата. Ако направят нещо много тъпо, нали, те го използват вече активно насякъде в продукта, който им изкарат парите. Тулинг е главен приоритет. Дори някои от решенията за това на къде тръгва езика са с това да бъде удобен тулинг in mind. Тоест, когато
споменах в началото на презентацията, че сте се чудили за алтернатива на Java. Причината е била, че в Scala, което е бил главният претендент, не е имал добър тулинг за това как да се пише. 2010 година става въпрос. И затова те избират и като компания, която прави инструменти, това да бъде главен фокус на Kotlin. И не на последно място, Google го бекъпва. Малко или много това, че пушват Android в тази насока. Сега имате други проекти, имат Flutter, техния си език. Т.е. Dart беше езика, Flutter беше фреймворка, както две. Но специално за Android, Google имат много голям пуш в момента към това да бъде използван Kotlin. Сега отново, дали е заради Oracle и войната им там в адвокатската или не, няма значение, но просто е, че са от Kotlin. Присъединете се към Белия Кук, което не е Белия Кук, ама до година ще имаме и наши си митъпи. И това е. Много ви благодаря. Слайдове. Мисля, че доста забавихме. Така че, айде да пием бири.